Дойдох, за да намеря любовта. И жената на моя живот. Страхотен мъж. Много е секси. Има много страст, има много любов. Не съм толкова безлична, колкото ти. Всички тук нощ е маски за претерпение. Ма ти не се притеснява толкова дали се задава. Разкустиха ме. Стига ми само да те усещам. Не знам дали знаеш, но аз много те харесвам. Си любим? Обичам те. Моля те да бъдеш моя. И да станеш моя жена. Ергенът. 21 февруари. 20 часа по BTV.